Добре дошли на моя канал Мари Таро. Днес съм решила да попитам картите и висшите сили какво трябва да знаем точно сега, точно в този момент. Какво трябва да знаеш точно сега, точно в този момент? Дошъл е период, в който за голяма част от вас ще се наложи да се отдръпнете доброволно от някакви отношения. Дали са партньорски отношения, дали са работни отношения, приятелски, няма значение. Доброволно отдръпвани от отношения. Тези отношения не могат да продължат по този начин, защото има пречки помежду ви. Социални различия. Неща, които ви пречат да бъдете заедно. Дали това е разлика във възрастта, дали това е различни религии, дали това са различни виждания за живота или роднините пречат. Няма значение от какво естество е тази социална пречка, но тя наистина е пречка. За голяма част от вас ще се наложи да се отдръпнете доброволно, да размислите, да вземете своите важни решения, за да може да поставите едно ново начало, едно ново успешно плануване. Вселената ви дава шанс. Виждаме тук. Ще дойде при вас шанс за нещо ново. Шанс дали за нова работа, дали за нови отношения, дали за нещо, което сте мечтали. Вселената ви го дава този шанс. Но за да може този шанс да се сбъдне и да се развие, от вас се изисква да вземете своите важни решения. Да послушате сърцето си, да послушате душата си. И също така да рухнат всички отношения, които до момента не са стабилни, които ви пречат за вашето развитие и за вашето процъфтяване. Трябва да сте наясно, че не може да стоите там, където има трудности, там, където има криза, там, където партньорът не ви подкрепя и не ви помага да се развивате. Напротив, дори ви пречи. Дайте си време за почивка, дайте си време за размисъл. Планувайте живота си по нов начин, но слушайте първо сърцето си. Защото душата, вашата душа, копнее за промяна, копнее за успех, копнее за неща, които досега вие не сте й давали. Дошъл е моментът, в който да погледнете навътре към себе си, да попитате душата си и сърцето си какво искат и да им го дадете. И не на последно място, обичайте се. Обичайте се и се грижете за самите себе си. И не забравяйте, че аз, Мари Таро, също ви обичам. Благодаря ви.